спекулациите, надявам се да спрат относно тяхните възможности, но без 3D радарите не могат да бъдат използвани техния пълен потенциал. Пътувайки насам, това беше коментирано от адмирал Евтимов, началника на отбраната, че това е приоритет за купуване на 3D радарите. Нови модерни радари. Така, защото в момента F-16 виждаме, видяхме ги, спекулациите, надявам се да спрат относно тяхните възможности, но без 3D радарите не могат да бъдат използвани техния пълен потенциал. Могат да бъдат използвани не повече от 20-25% от възможностите им. Те са слепи. Така, те не могат да изпълняват задачи, за които са тяхната много функционалност. Въпросът е следния, че нашата отбранителна индустрия, тя е свикнала да работи по стар образец, съветско време, под лиценз. Така, те са възпитани, всички, ако погледнем, хората, които занимават в България с оръжейен бизнес, са обучавани в Съветския съюз. И те са свикнали да работят под лиценз. Така че това до някъде спира нашите иновации в областта на въоръженията и техниката.